Това е началото на Гараж, предаването за българска музика. Радиото е Z-Rock, разбира се. Тази вечер един основен акцент. След малко ще направя телефонно интервю с Милен Тодоров от варненската група Мрак. Ще ви запознаем с групата, ще ви запознаем с тяхната музика. Гараж, предаването за българска музика по Z-Rock. Сега ще направим телефонно интервю с Милен Тодоров от група Мрак. Да видим. Здравей, Милене! Здравей, Горко! Да. На всички меломани. Благодаря много. Не се изненадваш неприятно. Имаме оговорен час имаме оговорен интервю за този час, така че всичко е наред. Очакваш, нали? Очаквам, разбира се. Да, как си? Ами, добре. Къде те хващам? Прибрах от работа. Браво. Къде те хващам? Вкъщи, предполагам си. Вкъщи съм, да. Ходиш ли на море? Вие сте варненска група. Обикновено се случва, хората от морето не ходят много на плаж. Ами, честно да ти кажа, тази година почти не ходих. Специално тази година. Така се развиха нещата и отпуски нямаше много и така. Нещо ще компенсираш, може би, малко по-натам. Познавам творчеството ви още в 90-те години. Тогава бяхте Last Season. Доколкото разбирам, хората от Last Season са абсолютно същите и в новия ви проект MRAK или Мрак. Така ли е? Мрак, да. Значи, реално официалната група се беше от 4 човека. Сме трима. От 2012 сменихме името на Мрак. Впоследствие аз вкарах така някакви думички за тези буквички. Да. My Rage and Kindness. Така просто ми дойде като идея, защото някакси Rage и Kindness, самите ми песни са свързани с леки, тежки рифове. Някакси реших, че ще си подходят. Да. А какво наложи да затворите страницата Last Season? Решихме да почнем наново. Като цяло, като творчество, ние тримата така продължихме да правим песни. Може би е добре да кажеш кои са другите двама, за които говориш? Валю, Валентин Десков и Никола Милчев. Значи с Никола сме заедно от 96-та, с Валю от 95-та от създаването на Last Season. И като цяло си работим добре, като едно семейство сме, караме се, спорим си и така, но в общи линии важното е да се получават нещата и да гледаме в една посока. Да, всъщност затворихме страницата, решихме 2012 да започнем на чисто, нови песни. Да. Така може би леко се различават от звучение прямо Last Season. Да. Цяло запазихме тази, как да кажа, алтернативна линия. Да. От доста време сте в играта. Какво ви кара да се занимавате още с музика? Има ли моменти на отчаяние да си кажете, примерно, безсмислено е, няма къде да свири, няма що да се занимаваме, нищо не се случва? За всяка група е имало моменти на отчаяние, предполагам. Да. Но просто така с годините стигнах до извода, ние в крайна сметка свирим за удоволствие. Ние просто като сега вече сме и семейни, деца, като отидем на репетиция и си музицираме и се забавляваме и сме като едни деца. Да. Значи музиката просто ни дава наистина много, разтоварване и много добре се чувстваме, когато свирим. А има ли обратната ситуация, да кажем 90-те, когато сте били по-млади, по-решителни, когато сте си казали, може би трябва да си дадем шанс и да се отдадем изцяло на музиката и да отидем някъде, където тя е бизнес, където нещата се случват по нормален начин с ясни правила. Има ли такъв момент? Често да ти кажа, никога не ми е минало през... Поне през моя. Другите отсъстват в момента, но... Да. Свирите ли често? Ами, не. Значи, Никола е много така служебно зет е ангажиран. Аз от началото, още от Last Season имаше една голяма така пауза, докато учих в Шумен от 4-5 години. Свирихме. Никола така, както сме мракали, често има командировки, но в крайна сметка, винаги когато можем, се събираме и музицираме.
Познават ли ви хората извън Варна? Като цяло не. Имаме един концерт и то като Last Season в София и в Шумен много отдавна един концерт. Просто трудно биха се случили нещата с турнета и така нататък. Или еднократно свирене извън Варна. Тази вечер ще представим 3 парчета. Ще чуем Stalker, Blight и Verdict. Това е новата продукция на Last Season, на Мрак. Това са ви първите парчета, така ли? Ами те не са първите, но в случая първите, които да кажем ги смесихме. Значи Stalker, не знам коя ще бъде първата, текста на Stalker е на Александра Бойчева, една приятелка, а другите две песни, текстовете написа Диляна Христова, която повечето текстове на Мрак са нейни и така сме с нея големи приятели като цяло допълва групата. Това означава ли, че така записвайки и пускайки тези 3 парчета, имате амбиция да запишете албум? Идеята е да се запишат 12 песни. Но кога ще стане, Никола записа 6, след това замина командировка и за сега малко са така... На трупчета нещата. На трупчета нещата. Да. Но ще ги завършим, разбира се. С кой бачкате? Къде записвате? Записваме в Варна, Playground Studio. Да. Като аз лично записвам вокалите, самичък си записвам и баса, но с помощта на Playground Studio. Да. С помощта на Наско и на Марин. Да, важно е да се кажат имената на хората. Да. Виждам твои снимки в Фейсбук и без китара. От време на време се появява човек, който свири на бас. Кой е той? И това всъщност гледам снимки на Мрак ли? Гледаш моят профил, аз имам още участвам в 2 проекта. Значи греша, значи това не съм Мрак. Едната група Майна Destiny свирим с авторски неща. Горе-долу около Metalcore се въртят нещата, а другата група свирим основно кавъри, трибюти. Така, че намирам време за 3 групи в общи линии. Страшен си, браво. Всички ли пишете музика или има титулярен композитор при вас? Значи, при Мрак? Нещата в общи линии са разпределени в групата така. Като цяло основно китари измисля Никола. Аз тук там е така нещо го приключвам рядко. Вокалите си ги измислям аз. Вокали, бек вокали и за Валю оставя ритъм секцията. Но Валю е един уникален барабанист, той просто като почне да му се свири нещо и веднага подхваща точния такт, ритъм и така. Пулсация. Като цяло това е разпределението в групата. Значи другото, което аз преди свирих на ритъм китара, голям сблъсък беше да мина на бас. Просто така се случиха нещата, че трябваше да останем тройка. Едно е да се свири на ритъм китара, съвсем друго е да пееш и да свириш на бас. Просто при мен беше голям сблъсък. Голяма драма. Да. В парчето Verdict виждам, че участва Мария. Коя Мария? Мария Маринова е една наша приятелка, която много харесва нещата, които правим. Последствие разбрах, че пее и съм е чувал да пее. И някакси ми дойде идея, специално за тази песен, че самия глас, ние бяхме записали демо, на което аз пеех куплетите. Да. Но просто последствие така ми штукна, че би се получило доста добре, ако тя изпее куплетите. Ще чуем, след малко ще чуем. Помниш как вреше и кипеше 90-те години във Варна в музикално отношение? Каква е твоята оценка за варненската сцена към този момент? Да го кажа така, може би преди имаше повече групи. Но пък за момента останаха по-малко, но по-сериозни групи. Да. Много хора, това го имат, че вече много хора заминават от Варна, учат в чужбина, в други градове и няма как една група да се задържи толкова. Да. Това е много важно. Абсолютно естествените процеси в човешкия живот. Така е. Просто дори да се направи някаква група след една година, две като замине даден член и трудно е наистина, но има групи, които продължават да работят
и да правят песни. Да. Което е похвално. Един малко особен въпрос. Имаш 2 деца, ако не се лъжа. Да. Би ли ги подкрепил, ако проявят желание да се занимават с музика? Би ли им разкрил тайната на музиката? Разбира се, аз много се радвам, че когато пускам музика, припяват, мога дори да ти кажа кои са любимите групи. Стреляй! Аз съм Muse и Foo Fighters. Това са групите, на които просто избухват. Браво, супер. Да ги поздравиш. И сега накрая един последен въпрос. Музика или група, която ти е направила силно впечатление? Независимо дали е българска или чужда. Предполагам чужда. Ами, виж сега, аз като цяло времето, когато започнах така по-сериозно да се занимавам, запалих по сеятелската вълна. Няма какво да го крия това. Да. Групата, която може би най-дълго време и най-много ми е оказала влияние е Soundgarden. Да. Но тук искам само да вметна, че аз лично и ние като група като цяло избягваме да, как да кажа, да копираме неща, да се умишлено да привличаме на дадена група. Да. В общи линии гледане, значи при нас някои групи, да кажем, копират някакви неща. При нас хиляди рифове са отишли в кошчето поради, примерно, така усещането, че прилича на нещо. Да. Жестока цетка. Да. Поздравления. Благодаря много за това интервю. Поздрави на другите. И аз ти благодаря. Искам да ти поканя, когато минаваш през Варна, да ми пишеш и може да си поговорим надълго и на широко за музика. Аз често минавам през Варна. Знаеш, там съм учил. Благодаря. Да, това беше Милен Тодоров, вокал на Мрак. Чао! Чао и успех ти желая! Благодаря много!